Лазаре, да ни кажеш нещо за твоята ферма? Как върви овчарлъка? Останаха ли такива хора като тебе? Тук в Малък Извор и въобще в околята? Ма то никой ме не кара и мене, бе, ми. То си е красата това, моето. Дипче са тия момчета да помагат, инак... А ходиш ли, участваш ли на събора на овцевъдите? Да. Ода, с Софийския окръст Бойко там, с тия уния. Тая година беме в Кричим. Поддържайте традицията жива, събирайте се, обменяйте опит, защото... Това е скромната ни градина, в която се отглеждат зеленчуците за семейството. Разбира се, благодарение на майка и татко. Тук до мен са доматите, които все още не са попарени от сланата. Ще има за суровата трошия и за готване. Татко днес ще извади първите бразди с картофите, които ще ги ползваме за курбана, а пък утре жените от махалата ще се съберат да подготвят и да нарежат всичко. Маре, Светланке. И нашия доян, баба Крема. Баба Кремо. Устарехме, Ники. Как да си устарела? Не съм ли? Я колко си... Млада ли съм? Каква бойна баба си? Да, на 90. на 90 години. Само на 90 години и 3 месеца. Да. Бабо Крема, от коя година, така като дойде снаха, тук в нашата махала, започнахте да правите курбани? Като дойдох на 19 и имахме курбан у Малидол. Деверо и свекървата натовария овцата у колата. Там я закараха сутринта, аз заклаха и я готвиха. А с тебе почнахме мислим, че 2010 да е било. Светла им памет на баба Цеца, на баба Данче, на баба Гина. Най-напред готвихме фасул и клинчурба. Да. Знаеш ли, що е клинчурба? Спомням си, Зелен, моркови, чушки, домати, всичко. Спомням си, че беше пости, сряда или петък. Да. За първи път тогава сготвихме рибена чорба. И си продължихме до край си правеше рибената чорба. Малко с подозрение ме гледаха тогава. Радиш, бобка няма да пипнат, обаче забележиш празник. Доброто си празник, живи здрави. Живи здрави. Значи, Вики, дедите ни правеха така, качваха в каруците шилета, овце и така нататък и винаги животното се колеше на самия манастир и в деня. Сега сами разбирате, когато заколяш едно животно сутринта, нали, то не се е стегнало, не се е отцедило. Няма да коментираме, нали? Да, процесът зрение се приспада. Нищо. Добре, ама традицията е интересна на мен да чуя автентично от хора от региона. Сега, в крайна сметка, ние животното го докарахме в четвъртък, сложихме го, отцеди се. Зеле в курбан чорба. Така. И е странно. Направо прилича на борщ. А с жълтък ще застроим ли накрая или няма такива френски приеми тук? Не. Добре, подправката. Джорджин, Магданос. Откакто се помня, дедите, родителите тая рецепта са правили. Да. Така ми е оставена, това съм наследил. Огнището ще бъде запалено около 5. Два ли казана ще слагате? Два казана по 100-120 литра. Докарали сме овцата от Малък Извор. Бай Лазар е потомствен овчар. Единици са хората, които останаха да отглеждат дребен и едър рогат добитък. Така че животното е докарано наистина от място, където овцете пашуват в планината. И сме благодарни, че тая година човека за пореден път осигури предостави ни животното, с което утре ще готвим казана. Изхвали си го. Магданон се слага селина. Селина обаче и на глави. Сурови, сода? Да, сода, 3-4 води, докато водите не станат бели.
Добре. След това тук се слага, запържваш. Имаше си луйчица, имаше животни, избираше. Сега, откакто примерно всички станахме модерни овцевъди, животновъди и така нататък. Най-интересното е, че ни убедиха, че това е за наше добро. Да. Допускам, че след няколко години тук, като дигнем капака, няма сипеме месце и ракия, а ще изсипваме хапчета и лачи вътре. Петковден на манастира, Света Петка в Бистрица. Ще посрещаме наши роднини, всички приятели, гости на Бистрица, бистричани. Дай Боже да сготвиме вкусен курбан, да можем да го раздадем на всички миряни, които ще дойдат да почитат църковния празник. Раздава се за здраве. Около огнището, около казана, курбана, който игумена ще освети, да седнем на масата и да си подобруваме и пообщуваме. За мен добрата новина е, че хората пазят традицията и така с много хубаво се връщат в спомените си в детството. Аз поговорих тук на 4-5 места с хора, които правят курбана. Всички говорят за бащите си, за дедите си, за това как цялото семейство и го е правило. Точно така. За мен това е по-важно в случая. Рецептата не е толкова определяща. Факт е, че хората са склонни да подадат ръка. В днешно време това не се случва често или поне нямаме това усещане. Виж, от мене кмет няма да стане, но от тебе кръчмар със сигурност може да стане. Главата, брато, тук еди. Ето, не снимаш главата. Но и тук ще има нужда да доливаш. Обаче няма как да си хапнеш филенце и бутче и плешка, без да изядеш и карантията. Това време, едно време. Защото е неуважително. Трябва да ядеш всичко. Като си го заклал това животно... Не се гладува, бе. Мъжка закуска. Правиме спържа от дреболиите. Малко лой и черния дроб, белия дроб, сърцето. Цялото семейство обичаме и спазваме всички видове традиции. Даже на времето играех станцов състав, бех започнал с старите бистрички баби, които пробиха и станаха световно известни. Моят дядо, Стоимен Гергов, Трайко Кроткото, го наименуват, основал състава бистричкия танцовия. 35-та година е имал 10 човека коледари от там църква и малко се вълнувам. И създават 8 баби щуроглави, старите бистрички баби, така наречени, които са обиколили Америка, Германия, Швейцария, Франция и така нататък. Това е снимка на дядо Стоил. Да. Тук е с гадулката. Тук са в Румъния. Бистрица беха 11 души музиканти. Гадолари, тамбурджи, кавалджи, да. Гайдари. Отделно танцов състав, отделно хор. Бистричката четворка, когато почва ансамбъла, бабите, всичко това е било техен съпровод, всичките репетиции, всичко. Айде, запей ни нещо малко да си те имаме за спомен. Колко можеш. Ти си пеяла напред. Сънсанила Софийска царица, сънсанила и сънсанувала. Насред се е небо пропукало, ситни звезди по земя падали. Ясен месец кървав изгреял. Браво! Иска да кажеш, Жорко, че ние колко часа са? Бистричките баби са от културното наследство на ЮНЕСКО. Обиколили се целия свят сигурно по няколко пъти. Баба ми се отказа преди няколко години, понеже вече почти е на 90 години, януари месец ще направи 90 години. Но аз я заместих с мъжка група. Направихме мъжка група също.
фолклор и се представяме добре. Така. Така с пържата да ми се влиза във вените. Не взиме му тази 50 градуса. А тя нали беше 60 сутринта, бе? 60 е заказана. Това има дано да дръжи го за после. Боби, по едно дърво обаче трябва да отиде отдолу. Не, за това много пари. Да може домата. Никой не ми е пипал в казана. Никой! Гледайте какво става сега. Погледнете какво става. Заприличва на истински корван. И сега леко бъркаш, защото иначе се накъсат. Трябва да се даде на такива по-дълги пъти. Благославя се и се освещава това ястие, чрез поръсване сведено в името на Отец, Син и Свети Дух. Амин, амин, амин. Спаси, Господи, Твоя народ и благослови наследието си, като даруваш на християните победи над враговете и запазваш с кръста си Твоето общество. На здраве, в мир и за здраве да ви е и за много години. Дай Боже, амин. Благодарим. Сега, уникалният вкус е от комбинацията студена вода с тази кика. Естествено, естествено. И от яйцата с стройката. За много години. Проговара шишмани не яне, ой те тебе, царице, сестрице, щото се е небо пропукало. Така се е царство пропукало, пропукало и те да пропадне. А що са си звезди попадали, това си е българската войска. А що си е месец кървав изгрел, че загине и наши братец. Стари братец, сам царива Шишман. Та песен, колко държави е обиколила, сега не може. Много ви благодаря, че сте до мен и продължаваме да държим здраво за юздите тая традиция. И да така, аз съм сигурен, че ще я предадем за поколенията. Да. Бабо Кремо... Стига да имат желание. Ами, желанието ще дойде. Ние като им го насъдим, така че го е имало, аз мисля, че никой няма да лиши себе си и приятелите в годините от едно приятно преживяване, от нещо, което съхранява истинския бит, култура и очертава облика на Шопския край.